Истории от ателието. Още с влизането в ателието Таня заяви: "Искам цветна булчинска рокля без ръкави. Аз приемам тялото си и не се притеснявам от ръцете си. Искам да ми е прохладно, а не да се потапям в пот на този важен ден." Уточнихме плата, избрахме цвят и подходящ модел. Роклята е изработена от луксозен сатен с подходящ тюл на 2 пласта с прибавен детайл от камъчета върху вграден колан. Работихме с кройката на сатенената рокля Селина, като я направихме подходяща за фигурата на Таня. Сатена е плътен и средно еластичен. Добре стяга и оформя. Намалихме обема на яката и я прихванахме на 2 места, за да бъде по-скоро като акцент, отколкото като яка, която прикрива ръката. Таня заяви: "Не се притеснявам от ръцете и тялото си и ще се радвам, ако повече жени след това видео започнат да носят летни дрехи без ръкави." За лятната рокля изработихме клин против протриване в цвета на роклята. Плюс сайз мацки. Не забравяйте, че в ателието вашите мечти могат да се превърнат в реалност. Последвайте ни!